Айде. Кой е следващия? Ти ли си следващата? Хайде, заповядай. Тихо, тихо. Здравей! Аз виждам 4 обърнали си треньори. Как се казваш? Мария Димова. Браво! Тази песен е изключително трудна. Аз пях тази песен на Гласа на България и знам колко е трудна. Еми също. Ние двете сме я пяли. На колко години си? 10,5. И ти ли си я пил, Тошко? Браво! На 10,5. Сега и другия Тошко, ако каже, че и той е изпял, просто вече всичко ще е 6. Да, всички сме я пяли тази песен. И аз я пея. Сутрин под душа много добре ми се получава. Да, ма на нея най-добре и се получава. Тъй, на мен никой не ми се обръща. Ще те чуем и тебе след малко, ако искаш. Искам да ти кажа, че много ми хареса. Браво, ела в малко. Много си готина. Това е много трудна песен. Браво, на твоята възраст много малко деца се осмеляват да пеят толкова сериозна музика. Така че браво, прекрасно се справиш и ела в моя отбор, ако така си преценила. Здравей! Както каза Краси, ние сме пели тази песен, не знаем колко е трудна. Адмирации от мен. Пожелавам ти само успех и ако наистина смяташ, че това е твоя път, продължавай да вярваш в мечтите си и се развивай. Ела в моя отбор. И както всички разбрахме, и аз много обичам тая песен, така че ти се справиш страхотно с нея. Ела в моя отбор. Тя тази песен направо я взе и я изпя като добър ден. Аз съм зашеметена също. В кой отбор ще отидеш? На Красимира. Нали? Да. Защото тя ти каза първо, че е пяла, нали? Ето вече си имаме поредния треньор с пореден избран от